Ивелин Спасов, доскорошен футболист на Дунав Батин, зрител на днешния матч. На този стадион се вкарвал гол за Батин срещу Мартен. И отделно познаваш много добре духа на това дерби. Как видя матча? Стана един приятен за окото на зрителя матч. Равностоен, мога да кажа, с доста пропуски на отбора на Екзарх Йосиф. И домакините, символичните домакини от Дунав Батин се възползваха и си вкараха положенията. Но наистина за публиката стана приятен матч. Да, след 1-0 щабът на Дунав Батин може да се благодари, че резултата ни беше изравнен. Да, просто те са, според аз това, което го видях отвънка, Дунав Батин след гола се отдръпнаха в фаза защита и там вече имаха 3 пропуска фатални, които Екзарха пропуснаха и там вече Любо с втория гол. Той можеше още преди това да реши матча, но с втория гол вече ги прекършиха тотално и заслужена победа на Дунав Батин. Тази победа дава и известно психологическо предимство за първенството. Да, надявам се тая година заслуженото да си го вземат Дунав Батин, защото миналата година разбрах, че имаше някакви неразбори в фаза края на шампионата. Надявам се тая година въобще безапелационно да си станат първи, както преди години. Ти твърдо оставаш извън футбола? Ами на този етап, да, не искам вече с моята напредването на възрастта, не искам да имам контузии вече и гледам да се съхраня здраве. Да, и последен въпрос, твоя наследник, какво бъдеще има този сезон? Претърпя операция, махнахме му, имаше пластина долу в глезената става, премахнахме я, до един месец ще се реши неговото бъдеще, най-вероятно ще започне подготовка с Пирин Благоевград. Благодарим ти много и успех в твоите начинания. Да, благодаря, успех на Батин, мой любим отбор. Благодарим ти много.